заедно с Андрей Велчев, председател на Сдружение за достъпна и качествена храна. Здравейте, господин Велчев. Здравейте на вас и вашите зрители. Първо, можем ли ние в България да почерпим от този пример в Гърция? 5% отстъпка в продължение на половин година на 100 хранителни продукта в магазините. Предполагам, че няма да е за първи път, в който България черпи опит от други близки до нас държави, но според мен най-грешното, което може да се прави, е да се взима един модел на принципа копи-пейст. Може би трябва да се погледнат деталите на него и да видим наистина дали тези продукти, за които се говори, че ще бъдат задължително намалени, наистина могат да бъдат намалени по силата на някакъв закон или заповед. Знаете, когато стана този пик в инфлационните процеси, тогава имаше служебен кабинет, мислеха се варианти, дори с намеса в законодателството, да се позиционира един таван на надценката до 10%. Това не се случи. Създаде се един сайт, в който хората да проверяват кои са най-ниските цени, къде да ги намерим и така нататък. Какво може да се направи тук в България? Изобщо имаме ли нужда от такава мярка по отношение на цените? На първо място, поне според нашия опит в Сдружението за достъпна и качествена храна, е, че трябва да се направи внимателен анализ дали тази така наречена малка потребителска кошница не трябва да порасне малко повече, защото в момента тя включва наистина най-важните и най-често консумирани потребители от българите продукти, но подлежи, може би, на лека ревизия. Например, рибата. Не сме забелязали да е там, а виждаме, че тя е все по-предпочитан продукт, като заместител на някои от основните местни продукти. Сега, вчера излезе информацията, че държавата и бизнесът са набелязали мерки за най-добри цени на 15 основни храни. Къде според вас трябва да е ключа в ефективността на едни такива мерки? Защото всякакви мерки се предприемат по различни въпроси, не винаги обаче те са ефективни. Вие като експерт, къде виждате ключа в нещо ефективно за българските потребители? И след като този сайт се оказа не много ефективен, вие вече споменахте за него. Да ви кажа, между другото, много е интересно, извинявайте, че ви прекъсвам, но да се направи някакво, не знам по какъв начин, да се провери посещаемостта на този сайт, защото по мое мнение едва ли някой стои в него и проверява ежедневно преди да влезе в магазина. Нашата статистика е отчаяваща. Всеки път, когато споделяме информация от този сайт на нашата Facebook страница, коментарите са предимно, че съвсем не е вярно това, което пише там, тъй като все пак българите пазаруват и сами наблюдават не само промоционалните оферти, ами цените на продуктите във всяка една верига. Може би ефикасна мярка е именно те да бъдат попитани, защото потребителя остава вечно под мерките и само когато е прекалено напечено. Например, както казахте, в началото на тази година, когато избухна скандала, и то именно от наценката на млечните продукти, която Оттам тръгна. Както виждаме, там не е много добре решен проблема все още. И седи въпросът дали пък, когато се компенсира цената по някакъв начин, производителя получи своите пари, така че да не дига твърде много цената, това не е за сметка на някакъв компромис, например с качеството. Добре, част от мерките, които се предвиждат, ако трябва да влезем в конкретиката, максимална част от продуктите да бъдат локално производство, за да не се намалят възможните рискове от повишение на цените на транспорта, инфлация или рецесия от страните на внос. Води се и диалог с големите хранителни вериги, това е посочил министърът. А какво мислите? Възможна ли е тази мярка? Локално производство, за да не се товари цената на един продукт заради логистиката му? Точно така беше и нашата кауза, когато започна сдружението. Да може да се чува гласа и да се види продукцията на малкия потребител, който, за съжаление, заради много тежките изисквания, много трудно попада в големи вериги. А вече чуваме, че и в по-малки вериги много трудно попада, особено когато те най-често фалират. Знаете, че само за последните 2 години имаме стотици малки локални магазинчета, които просто вече ги няма на картата. Затова една ревизия на условията, които предлагат веригите, не би била лоша. Наистина, всеки би предпочел малък локален производител, който дори е познат от местните хора, но не да ги търси по малките съботно-неделни пазари или тези, които пътуват из цялата страна, които са на производители, които продават нещо, но нямат капацитета да запълнат всяка една верига. Кой трябва да направи тази ревизия? КЗК или някой друг? Министерството, държавата? Кой? Може би пазарния принцип.
ако веригите наблюдават, че имат някакъв проблем с продажбите, хубаво е да направят някаква ревизия на начина, по който предлагат своите продукти, защото тази промоционална култура, която има българския потребител, вече е крайно недостатъчна. Все по-малко масови продукти попадат вътре, а пък когато попаднат, наистина, както казах вече, то е за сметка на качество на даден продукт. Защо споменавам КЗК? То не е случайно. Първо, много критики отнесе тази комисия. Къде основателни, къде не, аз лично не съм съд, за да кажа. Обаче КЗК оповести, че започва три производства в началото на скандала с млечните продукти за евентуален монопол на пазара. Обаче тези производства, и това каза КЗК, могат да продължат с години да се точат. Към днешна дата аз лично не знам какво се случва. Вие знаете ли изобщо какво се случва там? Има ли санкции? Ние ги следиме по повод друг казус. Това отново беше с млечните продукти, но знаем, че в крайна сметка институциите тук са партньори на потребителите, защото те друг изход нямат. Особено в тази ситуация, в която институциите като цяло имат чувствителен спад на доверието в българите като цяло, смятам, че те сега трябва да започнат да се борят за доверието. И може би някакви такива мерки, с които принудат веригите и въобще целият сектор хранително вкусово промишленост да ревизира малко цените, няма да е лош. Разбира се, това трябва да става по един открит и честен начин, защо не обществени дискусии. Виждаме, че Министерство на земеделието не спира да има такива дискусии с сектора, наречен хранително вкусовото промишленост като цяло, млека, сирене, яйца, всички като цяло, но трябва да бъдат включени потребителските организации там. И още две конкретни неща. Задавах въпроса за КЗК, защото се питам дали някъде там контрола ни липсва, не конкретно спрямо КЗК, изобщо като държава, която да ревизира и постоянно да прави и да следи процесите. Но към това добавим и предложението веригите да публикуват информация по достъпен начин за малката потребителска кошница и да се поддържат възможно най-добри цени на заложените 15 продукта от първа необходимост. Това звучи като силова мярка, а в крайна сметка това, което знаем, е, че много често малките производители нямат финансовия ресурс да защитят правата си. В този смисъл ние не очакваме, ако някой бива ощетен, той да тръгне точно КЗК да сезира или някоя друга институция. Знаете, това означава юридически разходи, писане на този документ, явяване в съд, 1-2, а както казахте някой път и 2-3-4 повече години и много често делото бива загубено, по-често от по-слабия, в случая малки производител. Трябва наистина да се подаде ръка и в тази гледна точка да имат юридическа подкрепа по-малките, защото ето ви при толкова много скандали, най-вече в млечния сектор, не съм видял някой да си е потърсил правата и да имаме случай на осъден за нелоялна търговска практика, а именно назоваване името на конкретен производител или друга такава, като ощетява вече не потребителя, производителя. И още нещо, то пак в контекста на това веригите да публикуват информация по достъпен начин за малката потребителска кошница, това не вкарва ли в неравнопоставеност малките търговски обекти и веригите? От гледна точка на това, че ако веригите правят тези намаления и информират по надлежния начин, който си измислят, ние знаем какви брошури имат големите вериги, малките търговски обекти как ще се конкурират? По-скоро няма да успеят да бъдат конкурирани и това ще е може би последния... Разбирате, не знам доколко ясна станах и за вас, да, и нашите зрители, защото това стига и се раздава в пощенски кутии и така нататък. Обаче малкият търговски обект едва ли ще има ресурса да разпечатва и да инвестира в такава информация, която да изпраща до хората. Абсолютно сте прави, е така, както го казват. Това изглежда като последния кръстоносен поход, този тежък сезон, който идва, дали няма да ликвидира и малкото останали малки магазинчета, които радват традиционни магазини, особено там, където има и възрастни хора, говоря пък и за много по-малките райони, далеч извън големите градове, които много често имат най-много по един магазин, в някои случаи той едва оцелява. И на финала, последен въпрос. Има готовност при необходимост да се прибегне до тавани на цените за определен период от време, но според министъра оптимални цени за 15-те продукта за определен период от време могат да се постигнат чрез диалог с големите хранителни вериги. Това сега какво е? Ами изглежда като извиване на ръцете и изглежда като нещо, което е с препоръчително задължителен характер. Наистина веригите трябва да намерят начин, но
не само рекламните им кампании е това, което правят. Те имат непрекъснат диалог с тяхната асоциация, която е за модерна търговия. Търсят начин да успеят да задоволят потребността и тази малка потребителска кошница да не става все по-недостъпна, а поне основните неща, като хляб, млечни продукти, някои плодове и зеленчуци, да могат да се купуват на нормални цени, защото със сигурност има такива, на които цените изглеждат доста нереално. И дори при бума на цените на горивата, това, което очакваме сега с неясния зимен сезон, всяко нещо е комплексно и биват разглеждани детайлите и да се чува гласа на всички, а не само страната на институцията, която налага нещо за изпълнение надолу. Благодаря ви много за този разговор. Андрей Велчев, председател на Сдружение за достъпна и качествена храна. Тепърва ще видим как ще протече разговора между бизнеса и държавата и какви мерки на практика ще бъдат предприяти по темата. Отиваме към реклама, уважаеми зрители, и веднага след това очаквам в студиото професор Росен Стоянов и професор Светослав Малинов, за да стъпим на политическата сцена заедно с тях.